Здравейте! Продължаваме там, откъдето спряхме вчера, а именно след като залепихме дръжката и оставихме да преспи, сега тя вече е стегнала, смолата е стегнала и е готова да оформяме контурите на дръжката. Първо, трябва да се почистят страните на ножа, след това трябва да се оформи контура, защото както се вижда е рязано грубо, само колкото да се оформи. И най-накрая трябва да се добавят извивки в страните, за да може дръжката да е достатъчно ергономична. Ще започна първо на плоската приставка. Ще изчистя, не знам дали се вижда добре тук, където стърчат нитовете и тръбичките. Първо ще ги изчистя тях. След това ще оформя грубо контура от всякъде. И най-накрая ще сменя с колело и започвам да оформям извивките в самия нож. Първо работа на гриндера, докато оформя грубо, грубо, на керамика 120 на дръжката. След това преминавам на полиране на ръка, защото за да стане като хората, трябва задължително да си мине през полиране на ръка. Сега, няма да пускам вентилацията отдолу, защото няма да се чува абсолютно нищо. Ще невъобразим шума. Ще се дигне малко повече прах, но това не е проблем, защото задължително се работи с респиратор. И това е общо взето. Започвам. Пропуснах да кажа, задължително се работи с респиратор и антифони. Oh,
Има много прах. Има много прах, но няма как. Така, ножът вече е с почистени страни и оформен контур. Тук, не знам дали се вижда добре, е лъснат. Горе-долу, това ще се полира допълнително на ръка. Трябва да се изкарат, има едни мънички побитости, където е подскачала шкурката. Това ще се изкара на ръка. Също, ето това, трябва да се изкара на ръка, да се е по-лъскав. Сега, тъй като това е нож за оцеляване, гърбът му, нали, той си има различни зони, които ще се работи, ще се ползва, това го, ще го обясни момчил някой ден, може би в канала, а някой от вас може да се запишете и на курсовете при него, там вече ще ги обяснява на място. Ножът има различни зони на работа, нали, тук се режат по-финни неща, тук се блъска и се цепи, и сега не съм специалист по използването, аз съм специалист по правенето. Но аз винаги гледам гърбът на ножа да е почти перпендикулярен на страните, за да може да се ползва, да се пали с него фероуронна запалка. Затова когато оформях, гледах винаги острието да е перпендикулярно на колелото. Впоследствие тук се образуваха едни осенъци, които впоследствие ще ги махна леко с шкурка на ръка, но като цяло гърбът ще е перпендикулярен, както казах, да може да се драска с запалката. Сега, сменям шкурката и започвам да правя отстрани извивките. Ножът ще е с бутилкообразна форма. Това означава, че да приемам, че съм го нарисувал като хората. Ще бъде нещо ето такова. Нали, тези две дъги тук ще се преливат е така леко една от друга. Така и ще почва от тук, горето. Ето това бялото ще изчезне. Това е, за да може, като го хванем, това да ляга плътно, прилягно, плътно и удобно в извивките на дланта. И да може да се ползва вече в последствие, нали, като се сече с него. Това се прави на гриндера, нали, леко и внимателно. Оформя се. Голяма част се работи на гриндера, още по-голяма част, както казах, се работи на ръка. Сега ще смени шкурката с по-финна. Ще мина контура и после почвам директно да оформям дръжката. Няма да снимам как оправям контура, защото вече видяхте. Директно ще започна от оформяне на дръжката. Дръжката е груба, нали, държи здраво, няма да се паразали, обаче пък изглежда грозно. Затова ще трябва да се полира на ръка. След като се полира на ръка, тези гръпавини, които са, не знам дали се вижда, те ще изчезнат и ще стане една гладка, равна, приятна на пипане и загледане повърхност. Първо ще започна с полиране на вътрешната част на дръжката. Това е частта от към пръстите. Тук се виждат, на живо поне се виждат, не знам на камерата дали се виждат, малки дирови, където като е превъртала през колелото шкурката и е удряла и леко е вдубнала. С шкурка, обвита пръчка, ще изравня всичко и ще стане гладко, равно и приятно. Полирането има, поне на метала, има два ефекта. Първо, че изглежда много красиво, нали, лъскаво, приятно и така нататък. Второ, полирането е първата и най-лесна, най-важна и така нататък защита срещу корозия.
Колкото повече дъроги има, толкова по-лесно се задържа водата. Колкото е по-гладко, толкова водата се парзаля и не се задържа в дъругите, за да може да започне да окислява метала и да ръждяса. Сега, задължително полирам с респиратор, защото продължава да хвърчи метален прах, прах от микартата. Затова ще пусна на забързано, няма какво точно толкова да се приказва, то е по-добре да се види. Ще редувам няколко грита, най-накрая ще полирам на парцалената шайба и ще видите какво представлява ножа, когато приключи с него. Острието, дръжката на острието, която попада в ръката, е полирана. Сега ще продължа леко с ето тази част и почвам страните. Само че ще завърта ъгъла на камерата. Съм полирал дръжката и батерията е паднала, така че нищо не е снимало. Затова прескачаме към готовия нож. Дръжката е полирана до грит 1200, след това е полирана с кичената шайба и бялата паста. Приятна е на пипане, гладка, с преливащи се линии. Пасва добре във всякакъв фат. Нали? Това му е замисъл на ножа. Ножът е готов. Остава единствено да се заточи, което се прави на края, защото винаги има опасност да се пореже човек, докато прави нещо, дали кания, дали нещо друго. А така е безопасно. И остава да се върже едно въженце, което ще се закача, така ще виси на китката и ще се регулира с едно възълче, да не бяга. Канията на ножа ще бъде кайдекс, черен кайдекс с теклок. По принцип, както вече казах, това е ножа на Момчил от Дивландия, един от хората, които стоят зад този нож. Момчил по принцип е левичар, само че в случая с кайдексовата кания, това няма значение, защото само се сменя мястото на теклок и тя става за ляво, за дясно, за хоризонтално, за вертикално и така нататък. Има значение за кожените кани. Стария му нож, който беше прототипа на Багаин, е с кожена кания и е с ляво носене. За днес стига толкова, утре продължаваме с кайдекса.